Добър ден, казвам за Пени Пенев. От едно село до Ран Колак съм, горе на брега на морето. Научих от моя приятел за клиниката. Изпитвах много сериозно затруднение с очилата. Непрекъснато трябваше да се сменям очила за четене или за гледане на далеч, за шофиране. Занимавам се с бизнес и това ми определено създаваше дискомфорт. Сега, след операция, се чувствам чудесно. Мога да чета почти най-дребния шрифт. Няма да се налага непрекъснато да носа очила. Нямам главоболие, най-важното. Операцията мина чудесно. Условията за настаняване и за лечение в клиниката са безупречни, нямам никакви забележки. Мога да се позволя да го кажа, защото съм бил на много места и виждам, че организацията е безупречна. Много благодаря на обслужващия персонал, на професора. Държахте се изключително любезни, изключително внимателно, професионално. И мисля, че операцията мина много успешно, даже съм готов. Вече имам 3-4 запитвания от България от приятели, които искат да дойдат да се направят операции. Включително и съпругата ще доведа в най-скоро време. Ако не бях доволен и бих го направил, мисля, че това е достатъчна гаранция за качеството на това оперативно лечение. Още веднъж много благодаря на целия екип и се надявам все така да посрещате всички пациенти. Благодаря.